Време е на сцената да се представят състезателите от отбора на Йордан Караджов. Преди това ще се опитам да блесна с една гатанка. Вид за музиканти. Знаете ли защо басистите не боледуват? Вики, Миро, внимавайте. Много важно това. Знаете ли защо басистите не боледуват? Басистите? Да, басистите, да. Или не? Това Защото и микробите имали гордост. жаргон. Благодаря ви много. А сега вече да подходя малко по-професионално. Представяме и песента "Сляп ден" в изпълнение на състезателят от отбора на Йордан Караджов Станислава Семова. Сляп безумен ден беше, може би, деня, в който се докосна до теб и слях пръстите си с молба към птици и светци. Лумнахме пожар, сякаш лятото, на който бях и не виждах света, а само теб, шеметен танц. Как ме понасяш на ръце, няма го деня безумен, няма го и танца луд, няма го момчето в този стул, няма го морето бясно, няма го брега горещ, и няма нищо, просто нищо. Не спаля свещ и отново се моля, моя живот пак дано да се повтори този ден, този сляп ден. Не спаля свещ и отново се моля, моя живот пак дано да се повтори този сляп ден. Цветан Недялков. Благодаря ви. Станислава! Страхотно беше. Господин Караджов. Няма ще да ми е кажете? трудно да кажа каквото и да е, защото тази песен изисква много душевно, за да се изпее. Станислава го постигна. Поласкан съм, че 97-ма на миналия век съм написал тази песен и я чувам сега в една друга версия, от която всъщност ми стана безкрайно приятно, че един такъв млад човек пее все пак една песен на близо 15-20 години. Страхотно направи, невероятна си. Благодаря ти. Наистина изпълнението на Станислава беше затрогващо. Ако ви е харесало, подкрепете я, искате тя да остане, изпратете името и като СМС на кратък номер 1680 или пък гласувайте за нея в интернет на адрес гласътнабългария.bg. Това беше състезателят от отбора на Йордан Караджов. Станислава!